Какво става, хора? Добре дошли в новото ми видео. Днес се намирам в град Пловдив. Като един турист, какво друго може да правя, освен да се разходя до някое ТП. Затова днес ви вземам с мен на първото ми такова катерене на ТП. А кое е то, ще ви кажа в края на клипа. Затова останете до края, харесайте клипа и се абонирайте за канала. Приятно гледане! Пътят към ТП-то е много готин. Зеленинка, природа като цяло. Перфектно за разходка. И днеска времето е хубаво, пече. Много е готино. Абе, и тук ли надрасках ти, бе? Що те драскати, не мога да разбера. Хората го направили да се разхождат и да се прекарате хубаво, ви правите някакви глупости тук. Не са хубави тези работи. Хора, още не съм качил ТП-то, обаче вижте каква гледка от почти средата на пътя, може би. Това е нещо страхотно. И това там в далечината са някакви разкопки или нещо подобно. Ако някой знае това място там какво е, нека ми каже в коментарите. Много готино място тук. Сега ще разберем тази кула тук. Каква е нейната история. Там има надписи. Ще ги прочетем. От тук даже вече прочитам големите букви. Това е часовниковата кула. Там е друго тепена среща с паметника на Алеша. Обаче времето, в което съм тук, няма да ми стигне да ходя и до там, но определено ще се върна да се кача и на това ТП там, което виждате с паметника на Алеша. Но сега тук да прочетем. Няма да е лошо от община Пловдив да дойдат да почистят табелката на часовниковата кула, защото така много е грозно, пък тук идват като мене туристи и прави впечатление, че това трябва да се почисти. Продължавам пътя нагоре към ТП-то. Остава може би още малко. Виждам някакви неща горе, така че още малко и стигаме горе. Това може би е кратко ТП, обаче тия стръмни баири се зор за хора, които не катерят някакви неща, така че трябва да го имате в предвид. Хора, горе съм вече. Намирам се на Сахат ТП. Изкачено първото ми, изкачено ТП. Много съм доволен. Тук още по-добра гледка към ТП-то с паметника на Алеша и към града надолу. Много е готино, много е красиво тук. Страхотно. Много съм доволен, че дойдох. По какво можете да познаете, че сте на прав път към Сахат ТП? Ами като погледнете нагоре и видите телевизионната им кула, значи сте на прав път. Защото тя се намира точно на върха на Сахат ТП. Уникална гледка, вижте за какво става въпрос. От върха на Сахат ТП се вижда целият град. Много е готино. Страхотно.
Гледам аз в далечината този хотел, който се вижда на центъра. Това е хотел Термонциум и е най-газарският хотел в град Пловдив. В него спят само хора с големи възможности, така че това е идеалният хотел, в който да преспя след едно предизвикателство. Оцелявам с 1 лев в град Пловдив. Искате ли да направя такъв клип? Оставете по едно коментарче долу, за да ми кажете какво мислите за тази идея. Приятели, аз вече слизам от Сахат ТП, но искам да ви покажа тази табела, на която пише, че освен Сахат ТП се казва и Данов хълм. Красен е и на човека с паметника горе, който видяхме. И също така пише какви животни могат да се срещнат тук. Като например зелена крастава жаба, кос, зелен гущер, голям синигер и гекон. Ние не ги срещнахме, но вероятно наистина ги има. Искам да ме напишете в коментарите дали сте посещавали и вие някои от ТП-тата в град Пловдив и кои са те, и както и други идеи за видеоклипи, които искате да видите от мене. Това беше всичко за това видео, приятели. Надявам се, че ви е харесало влогчето от моето приключение, ходенето до ТП-то, и сте оставили пълно харесване и сте се абонирали за канала. До нови срещи с следващите видеа. Чао!